Yeah. Yeah. По улиците прах, по лицата стрес, бюрокрация тежка, системата е леж. Младите мечтаят, а имат малък шанс. Образованието е в бюрократски транс. Цените растат, заплатите спят, работиш за стотинки, а властта се къпе в кинти. Здраве, опазване на хартия, чакане орисия. Сега е време да се види ясно. Гласа ни силен, да се чуе масово. Не е въпрос само на пари и властта, на хора, които искат промяна в час. Сега е време да се види ясно. Гласа ни силен, да се чуе масово. Не е въпрос само на пари и властта, на хора, които искат промяна в час. Инфраструктура, улици, мостове. Младите напускат, търсят нови хостове. Но има огън, има глас, сърцата дни на промяна, дори в тежки времена. Сега е време да се види ясно. С гласа ни силен, да се чуе масово. Не е въпрос само на пари и властта, на хора, които искат промяна в час. С транспорт стар, пътища в хаос, всеки търси лесното, смисъл е в касата. Но гласът ни е силен, улиците шептят, промяната идва, ако всички се борят. Сега е време да се види ясно. Гласа ни силен, да се чуе масово. Не е въпрос само на пари и властта, на хора, които искат промяна в час. Сега е време да се види ясно. Гласа ни силен, да се чуе масово. Не е въпрос само на пари и властта, на хора, които искат промяна в час.